Рекордвам. Вярвам в тебе, Максиме. Максиме! За малко! Добре. Макс БГ има лида. Добре, мисля тут комбо. Това не изглежда много добре за фикуса. Той Ground Pound не беше много добър от фикуса. Както и следващия му Ground Pound, ама. Макс БГ 1018 пунишва всеки един миснат Ground Pound. С деликатност фикуса се опитва да пунишне Макс БГ, ама не успява. Дейрите, които очевидно не би трябвало да се използват, винаги хитват фикуса. Фикуса както винаги ще направи един рандом Ground Pound, колкото да оцели Макс БГ 1018 за да го убие. Фикуса има деменча. Макс БГ лайпа стартва, защото е един голям ковард. Страхил войводите. Мисля с комбо от фикуса. Макс БГ комплейнва. Тру комбото на фикуса буквално къса. Още едно. Макс БГ си отмъщава с неговите рандом неща. Рандом булшит винаги работи. Не мога да се обмеща за 5 часа. Макс БГ успява да оцели един много тъп сайдсик. Фикуса прави много тъпи неща с тези сигове. Един Ground Pound че е дед. Мистер Дисик. Перфектно. Мисля, че е Ground Pound, както винаги. Мисля, че мислято рековери. Не имам пред дропнатото. Съжалявам. Аре, Макс БГ! Дължа през... Какъв е то средно сайдсик?! Абе, ай, Ground Pound, Николай, какво гледаш? Брото гледаше платформата. Сякаш ще целуваше, брото целуваше платформата. Рандом сайдсик. Никакъв пъниш. Айде и се замина, айде! Клъче с фикуса! Фикуса печели първия рунд от... Не знам. Майко! Фикуса взима първия лид. Аз съм коментатор. Оу, фикуса на Джейуна, защото Максим не може да играе срещу Great Sword. Перфектно. Максим на Вал, защото много иска Valorant. Перфектно. Заради мене. Аз мисля, че беше заради Valorant. О, тру комбо с Рид. Перфектно. Мисля, че се пъниш на Максим. Двете рековарита, мале! Рандом Ground Pound, който винаги работи. Аз направо ги предиктам. НС Гимпа, браво! И така Максим взима стока на фикуса. Рандом Great Sword Shit. Никакви рейдове от Максим. Рандом сайдсик. Рандом сайдлайтове. Никаква идея какво става с тези хора. Сега. Рида, ама не си го продължава. Рандом сигове, които работят. Рида. Още един енсик за късмет. Но спамите сайдсигове, май. Още един сайдсик. Още един енсик, това не е сайдсик.
Максим започва да си губи лида и е в disadvantage. Рандом граунд паунди, рандом сигове. Не мога да стават лавия бутон намира. Вие това е какво наричат проплеери. Трябва да се учите от тези фалшиви голдове. Очевидно трябва да спамят някакви си рандом сайтсигове всяка секунда. Какви пънишни? Аре пънишни го бе! Аз те размивам. Ох, ще един рандом сайтсиг. Какъв пъниш от Максим? Фикуса ще успели да го клъчне. Няма успееш. Те нарушат го Ungimpable. Рандом граунд паунджи от двете страни. Стига сте с граунд паунди! Да, сайдлайт, there, сайдлайт, there. Това е какво правите? Виж го какво прави си Фису! Още един there, граунд паунд, какво е това? Не съм видел някой да използва такъв шит. Максим успя да победи. О, все още не. Фикус ще успее да направи нещо с неговите рандом деяри. Едно на едно! Разбирате ли, хора? Едно на едно! О, Фикуса с неговия Лорд Вракс. И Макс БГ с Петрата. Двамата се на път да локиннат. Small World Ends без никаква причина. Какво? Какво? На, брат. Рандом сиговете винаги късат. Максим ще успее да пънище поне един сик. Както гледаме не. Оп, един сайд сик. Не сик. Ти да видиш. И аз не знам кой сик правят. Абе! Това ли е рейдва Сисо? О, Вортекса. Само че няма Вортекс, има рандом граунд паунд. Бластерите. Лорд Враксвета. Бластерите на Фикуса очевидно не кулкват. Само че Максим не кулква също. Тру комбото от Максим за първи път. Направо невидямо. Къде отидеме, Максиме? Рековарито, къса. Сайт сега как конекна. Рандом дисик, на кой му пука. Няма комбо за Сису, той не знае кой е комбо, той знае един сик. Аре бе! Си Фикуса не може там ни едно нещо. Просто да го ставиш в тунас два фрейма, да. Рандом дисик, рандом сайцик, винаги работи. Сега на... Сик спамерето винаги работи срещу... Keep crying about it. Фикуса вепо на старата, защото е жена. Максим няма никаква идея какво да направи, само че Фикуса не знае как да пънишва. Да съм те питал. Аре бе, пъниш го един по-не, какво го гледа? Сайдсик, Джесик и Енсик. Това е комбото на Фикуса. Винаги работи. Добре, 1-2 за Фикуса. Разбирате ли, мои читатели? Аз съм Иван Вазов, ама в Брохала. Макс БГ трябва да се учи на Локи. Защото той е малко Локи Опи. А пък си скелета, защото умира. Да.
Няма вал. Макс БГ няма вал. Това означава ли, че той ще победи? Какви сайт сигове? Какви пъниши? Оу! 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 Айде мисля. Какъв сайт си? Само че го мисля. Оу! О, пъниш? Силвър геймплей? Рида. Само ще няма го. Рандом граундпаундите, направо ще подем от чак. Ментала на Максим Ментала на Максим бавно, но славно се разваля. Тогава не е останал. Какви... мисля тру комбо. Как така ще го мислиш, Весиско? Имаше клипа, ама не еше тру комбото. Рандом енсигове. Още един енсик. Няма пъниш за Сиско. Той не е чул за такова нещо. Той е чул само един рандом сайцик и един рандом грампан. И колко да си го удари опонента един път. Дължа с цига. Брот използва сигове като мувмент. Пик бронз геймплей. Еджгарда с сигове, защото няма друго нещо. Лайтаките очевидно не съществуват за фикуса. Забрал си ти. Няма пак да го направиш. Няма 3 сток за фикуса. И може би Максим ще успее да го клъчне. Учима на сайт пика за гимповете, които няма да хитне. Пъниша, в небето, 3 км нагоре. Рандом джесигове, които няма да оцелят. Оцелиха, бе. Ти да видиш. И двете страни не знаят какво правят, ама знаят, че спамят сигове. Сайцик! Предиктах много. 1-3! Сисо печели край! Сисо печели край, бе. Край, бе. Ама край! Ама аз спирам рекординга. Писам и да коментирам вашите... Спирам да коментирам вашите тин геймплеове. Писна ми. Направо поудях. Ти пак един грам паунд правиш, че това е.